Пушат, да. Обичам да си пуша. Защо не видя свиждане? Толкова ли беше обиден? Да, бях. Що го извърши? Бях ти обидена, аз ти го казах. Да, аз разбрах, не те занимавах малко ти мине, ама... Стефан, чува ли си го? Да, но Стефан беше в Гърция. Нещо му стана това момче и рязко стана педал, не знам какво стана на страница, оплаши ли се. Не знам, не съм си говорила с него за теб. И аз съм нещо рязко този път дали за това момче. Аз... Може, че има някакви опасения от нещо. Има някакви опасения, нещо... Чак толкова да се настраи. Има опасения, защото бая хора ми се навият. Аз ще бъда приключен от държавата. И почна да се... Знаеш кой е? Булбант направи откънаха парите и ще знае бана и никой нищо. А? Дай да писа назад малко. Да писа малко назад. Да писа малко назад. А? Кое? Няма. Дай назад. Дай назад. Остава. И осъзнаете ли, че... Има ли полицията? Аз си помислих, че е ЦПЗ-то. Слушай, питай малко защо. Вие така ще кажете са. Федор е бизнес. Аз как да различа, примерно, Федор и Федор? Има някакъв... Това беше генгстършата ситуация. Скочи някой отзади, примерно с сътъра. Как да го различа от вас, примерно? Примерно сега, ако скочи някой оттам, какво ще направиш? Брат, не е да отведем смътка. Не, слушай, вижте да са много генгстърши. Ако оттам скочи някой, как ще го различи? Ако е враг и го заблъска си за сътъра? Кажи го честно. Не бе, сериозно питам те, представи. Представи, че ще изкажа само там със сътъра, ако ще направиш. Ще можеш да се дърпиш по нея да заблъскам или... Знаеш ли, как питам, защото аз съм подготвен да ги запаткам. Ама не ти... Ето къде има и маняци, защото ще се това. Ще ги тия маняци. Но че ти 16 да сгледай какво става. Давай, чакам тай. Да, не, няма. Направи клипче. Постави, че Не. да следваш. Направи клипче, като си на 16 лет. Сега, това са трябва да гледа. Сега, че да причат, ако изкочи примерно на делото, Как ще влязат през терасата или как? не. Ти се знаеш, че обаче аз се снимам. Как да разследвам кой ще ма. Тук ще не извъниш ти. Ето тук ти момчета. Кой? Едно момче, че Кой е това момче? Ето тук. Сериозно, пет. Още не. Дай сега тук. Само не дай да излизаш много натам, защото след малко почне да пищи гръбна. Слушай сега, бърза хубаво там и гледай, ти удържа ти каква се непосъм. Да, бе, ай. Обърни са майка чипа, разбираш ли това, да си знае ген. Ти гледай след малко да не се... Пащайте в пътя, защото... тръгваме, няма да занимавам. Какво добре, занимавайте. Значи съм те преди малко и така.
Слушай, маня, че не ма карай да тръгвам от София, казвам ти. Не искам да поемам удар. Еми, чувам, бе, не съм глуха. Чувам. Какво да направя? Какво искаш? Да не искаш да се обърна да ме нападнеш тук. Шибана, курво. Слушай сега. Ти, смисъл това параноя беше или реалност? Разбираш ли? Ти чуваш как се чука и как бяга. По принцип, наистина, да, по пък. принцип, не по принцип. В смисъл, аз къде я знам, че са тъпити лапта. Може са 10 човека на трениране. Аз къде го знам? Питам да е. Ми така е, бе, така е. Така е, бе. Така. Сега мърдай тук надясно. Ще ни раз. Аз ще разбрахме кои са били. Thank you.